Pick up the pace. И здравейте всички ви боксери, аз съм Верм Дайвисон от Final Update на Minecraft W12W25A и вече в мултиплеер има Update Scanning for One World, с което значи, че вече може от тук да намирате One световете. Вече като напишете на клончета Publish, виждате откъде вече може да се влезе. От тук би трябвало да ви излезат сървърите, в момента не са One, но излизат сървърите, вие влизате вътре и разцепвате. А сега нека влезем в някакъв World, примерно простоти. Аре бе. Добре, ето влезахме в простоти, да, тези простотите да ги показвам на Minecraft, но това няма никакво значение и сега ще продължим с всички апдейти, дето ги има, да. Така, ще започнем с най-готиното нещо, това е, че вече са добавени и трите вида глупости, такива да стълбички, плюс слабове, разбира се, са добавили към тях. С новите видове дърво, да, затова имах преди, така че вече може да си направите къща много по-готина с бяло дърво, примерно. Това дърво, между другото, е много циганско, дето от джунглата. Само да вземем сега бързо един крафтинг тейбъл, за да ви покажа нещо, което ме притеснява. Мисля, че не могат да се крафтват тези неща, да видим. Вземем си някакво такива. Също могат да се крафтват. Що пише, че не могат? А, ето че не могат, да. Крафтват другите видове, еми, значи това трябва да се фиксне, че трябва да се крафтват като хората, а не да се крафтват другите. Така, сега продължаваме следващият апдейт. Така, има два апдейта, които не мога да ви покажа или мога да ви покажа, не знам. Този вилиджър... пише, че вилиджерите могат да спират да дават оферти, стига да купите три пъти от тях. Така че да. Също така прасета вече не... абсолютно винаги ви мятат паржола, не като преди понякога да не ви мятат, понякога да ви мятат и сега от 1 до 3 паржоли могат да ви метнат, преди можеше от 0 до 2, 2 беше максимум да пуска, сега видим колко ще пусне парсето, 100% ще не пусне, ето пуснем и 2 паржоли, ето 3 даже, ето виждате ли, вече ни мятат по 3 паржоли, да, продължаваме сега. Така, друго нещо, което не съм показал, тъпа, пише ме, моето си никнейм, пише ме хикс, минус 230, игрек 5, и Z минус 740. И виждате, че вече може да се телепортирате на определени координати, ето сега ви показах. Просто избирате Х, Y и Z както са ви координатите и ви телепортира на определено място, което е доста яко. Уху! Така, мерето нещо, което са фикснали, преди мисля, че не може да се слагат върху това редстоуни и така нататък, върху обърнати такива стълби и слабове, които са посочени нагоре. Вече може, ето на тези на половинките не може, това си нормално да не може, но да, добавили са да може на тези обърнатите стълби да се слагат, на слабовете съм сигурен, че можеше, но на тези не могат и вече могат всичко се слагат и дали имат преди така или не така, но да, сигурно за това става въпрос, че може вече върху тях да слагат, да, това е като цяло този апдейт, сега продължаваме се малко. Също така са добавили онзи ефект, когато почваш да се давиш и те бута надолу и не можеш да излезеш от шибаната вода, вече са го оправили и можеш да излезеш от водата, когато се давиш, да. И да, като цяло това е този апдейт, няма кой знае колко много неща, то като цяло принципно не слагат много неща в тези апдейти, но да, има някои бъгове, които са се появили нови заедно с тези глупости тук, някои бъг фиксове и така нататък, но като цяло това е важното. Ще има линк в описанието за всички апдейти, които ги има. По-скоро ще има линк към блога ми, там би трябвало да ги напиша всичките неща. Сложи линк за тегляне и така нататък. Така че да, това е цяло и довиждане до следващия път. Уху!